Здравейте, приятели! Започва втората ни среща за месец април. И днес сме готови да запълним следващите 40 минути с много разнообразни изпълнения. Освен интересни, уверявам ви, те ще бъдат и с много високо качество на изпълненията. Вижте какво сме подготвили за днешната ни среща, как ще изглежда тя. В началото на днешния брой на Балкан Фолк ще ви поднесем Шопска китка. Заслугата е на фолклорно трио Авлига, град Дупница. Същите певици ще чуем и с море Рано Руни Дена. Веднага след тези песни ще ви поканим на Мегдана в Шоплука, в компанията на танцов клуб Искрица, село Калояново. За днес плануваме и две песни в изпълнение на женска фолклорна група към Народно читалище Доктор Петър Барон, 1934, село Тополчане, община Сливен, Калина Неда и Снощи си мамо отидох. В края на предаването ще ви припомним четирите песни от класацията «Песен на месеца». Те са талантливи, големи майстори, те са фолклорно трио Авлига от град Дупница. Взеха участие в четвъртото издание на световния шампионат по фолклор World Folk и съвсем заслужено се наредиха сред златните медалисти и любимците на публиката. В това ще се убедите сега и вие, когато ги чуете. Сигурна съм, ще допаднат и на вас. Какво ви костваше да стигнете до този световен шампионат и как при вас се случиха нещата? Костваха много усилия, много репетиции с голям подбор на песните. Преминахме през няколко етапа на Балканския шампионат, в Велико Търново, на Хисария и сега вече тук с новия подбран репертуар специално за този повод. Този път с какво се представихте? С акапелна песня, китка от шопски песни. Нещо, което си от нашия регион и пак от шопския край. Нещо по-веселичко, нещо по-автентично, от всичко по-малко, за да бъде букета пълен. Смятате ли, че фолклора има значение за съхраняването на една нация? Как приемате ви неговото значение? Ами, според мен, това е в основата за съхраняване на всичко българско. Фолклора. Нищо не може да накара човек да се чувства толкова добре, развълнуван, да се почувства горд. И вчера ние много ясно го усетихме по улиците на дефилето, това, че е българин. Видяхме как реагират хората. След като минаваш и дефилираш пред тях в Народно сия. За мен това е българщината, това е основата, нищо друго.
За мен това е най-важно. И аз лично мисля, че фолклора ще спаси България. Може би гръмко звучи, но е така. Освен златни медалисти, вие получихте и званието маестро, което се дава на художествени ръководители, постигнали успехи с групите си. Как приемате това звание? Ами с много страх и с много голям респект, защото ние всички сме любители и това за нас е прекалено голяма чест. Просто е много е вълнуващо и е много, не знам точно дума, много е отговорно, да. Значи трябва от тук нататък да поставяме все по-високо и по-високо нивото да качваме. Продължаваме с танцов фолклор в следващите минути. Изпълнителите са от танцов състав Искрици, представят село Калояново. Взеха участие в третото издание на Балканския шампионат по фолклор, Еврофолк Жива вода, и спечелиха едни от призовите позиции. Thank you.
спестите награда, печелите едно от най-високите отличия, което дава шампионата. Как го възприемат? Възприемам го много добре, защото ние не за първи път не се случва да печелим номинация за голямата награда и като че ли при нас стана традиция и затова още по-трудно така преживяваме всички концерти, защото нивото, което сме постигнали, трябва да се държи, да се задържа, даже и да се расте нагоре и затова много работа. Репетиции много така пълноценни, изпотени и така нататък. Това. Изпитание ли за ръководителя да стои в залата и да гледа резултата от труда си? Изпитание, защото аз винаги се вълнувам, когато играят моите постановки и хората, които съм се опитал да ги науча да танцуват. И това така голямо вълнение, голямо напрежение. Авторски творби ли изпълнява? Всичките творби са авторски. Нямаме на чужди автори, всичко е моя обработка, моя постановка и всичко е така. Виждам, че добре се възприемат както от изпълнителите, така и от публиката. Това още повече не радва, защото публиката е много голям критерий за мен и за състава. Естествено, че публиката е най-големия критерий. Въпреки това и журито ни оцени добре. И се надяваме за нататък да продължаваме по същия начин да работим. Да кажем и точно с какъв репертуар се представихте? Ние сега се представихме с игри в шоплука, само с шопски игри, нали, различни шопски размери. Но ние бяхме подготвили за този шампионат и още две големи сюити, едната северняшка, другата тракийска. Но така по стечение на обстоятелствата много хора, много състави пожелаха да участват и нямаше къде да ни местят в другите дни. Но за бъдеще ще ги покажем и тях. Благодаря ви за това участие. Честитя ви още веднъж. Отличията, които получихте за нас, беше истинско удоволствие да ви гледаме. И до нови срещи. Надявам се да се видим през лятото. Успех и успех на вас и на вашата телевизия, и на вашето жури, и на вашите ръководители. Европейската асоциация за мен е така една стабилна асоциация, която се занимава с фолклора в Европа и в света. И това, според мен, нали, моето скромно мнение, че това е много, много добро начинание и трябва да продължава, защото виждаме, че в този напрегнал живот, ако не поддържаме фолклора, ние напълно ще загубим идентичността си като българи и затова благодаря на асоциацията, благодаря на Калоян, благодаря и на Илиан Николов, лека му пръс, който направи основите. И така, че благодаря и ние благодарим на вас, че ви има и правите това нещо. Благодаря и на самодействите, че участват. А ние благодарим на вас. Стояйте, това е от нас. Отивайте на целия състав. Искам да кажа, че се гордеем с ръководител Кукувал. Thank you.
Видяхме изпълнители от третото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолка Жива вода. Сега, преди да преминем напред, ще поканя всички изпълнители и любители на фолклорното изкуство от 4 до 8 юни, отново в Хисаря, когато ще се проведе поредното четвърто издание на този музикален форум. Очакваме ви! А сега на вас всички предлагам да чуем групата от сливенското село Тополчане. Ето как се изяви тя на един от фестивалите от голямото семейство на музикални празници Еврофолк. Състав има традиционни участия в форумите от музикални празници Еврофолк, да припомним. Да, ние сме участвали в изданията и на Черноморски събор от 2006 година. Почти не сме пропускали вашите форуми, защото този форум е един от най-хубавите, който се организира. Има голяма посещаемост, добра организация. И тук на този форум виждаме всички фолклорни области, има какво да научим и има какво да покажем. И се възприема много хубаво и от самата публика, и от хората, които наблюдават българския фолклор. Какво е фолклора за вас? Как вие го приемате като понятие? Ами фолклора се го приемаме като втора майка. Ние не можем без фолклора. В нашето читалище има традиция. Имаме групи за обработен фолклор, имаме за автентичен, имаме се младежка фолклорна група, имаме се танцов колектив и имаме се и непостоянно действащи групи, където са лазаруването, коледуването и кукерската ни група, която видяхте неотдавна на Жива вода на Хисара, която се завърна и с отличието златен медал. Какво според вас е значението на фолклора за оцеляването на една нация?
Ами, може би това е най-важното, защото фолклора е движещата сила за нацията. Ако фолклора загине, ако той изчезне, просто тази нация няма да съществува. И както виждате, в последните години много млади хора се включват да изпълняват български народни танци, да играят българския народен танц, защото това е, което трябва да се носи на ширина душ из нашата родина и не само в нашата родина, но далече зад пределите. Стои провеждането на 6-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 7 до 17 май 2015 година Старопрестолният Търновград ще се превърне в трибуна за изява на най-добрите в музикалното фолклорно изкуство. Изпълненията ще бъдат оценявани в 9 жанрови категории, 2 възрастови групи и по 4 критерия – качество, сложност, визия и сценично поведение. Заповядайте, вижте, чуйте и аплодирайте новите медалисти и национални шампиони по фолклор за 2015 година. Шестият български национален шампионат по фолклор Еврофолк ще се проведе едновременно с 19-то издание на Старопланински събор Балканфолк. Най-добре представилите се състави ще получат покани за участие в музикалните форуми от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Събитие. Балкански шампионат по фолклор Еврофолк жива вода. Брой издания 4. Място. Балканите, България, град Хисаря. Време. От 4 до 8 юни 2015 година. Организатори. Еврофолк Академи, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и Община Хисаря. Цели. Осигуряване на възможност за изява на творчески колективи от Балканския полуостров. Включването им в една конкурсна програма, определяща най-добрите от тях. Пропагандиране на призьорите чрез излъчване в интернет и в световния телевизионен ефир.
Наградна система – златни, сребърни и бронзови медали в 9 категории и 2 възрастови групи. Номинации «Златен Орфей» и «Гран-при Златен Орфей» с диплом за абсолютен балкански шампион по фолклор за 2015 година. И чек на стойност 1000 евро. Заповядайте! След прекрасните изпълнения на състава от Тополчане, сега е време да чуем още 4 прекрасни песни, но в нашето предаване те имат през месец април по-особен статут, защото участват в класацията ни «Песен на месеца». Вие слушате песните и след това избирате тази, която ви харесва най-много. Трябва да гласувате за нея, за да й отредите първото място. Може да го направите, като ни позвоните на телефон 062 62 34 64. Вторият вариант е да ни пишете на адрес град Велико Търново. Пощенският код на Старата столица 5004. Пощенската кутия е 20. И 7 за Балкан Фолк. Третия вариант е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Пожелавам ви слънце, приятни емоции и знаете, радвайте се на пролетта!